Ето я и нея. Дойде нейния ред. Редът на Конституцията. След две седмици Конституцията на Република България ще навърши 30 години. Голям юбилея. Хайде да я сменим. Сериозна съм. Хайде да я сменим. Ще си свикаме едно велико народно събрание и ще си приемем нова. В нея на първо място ще забраним корупцията. Ще гарантираме основните права. Е, те са гарантирани. Ще ги гарантираме по-хубаво. Ще оправим съдебната система, задължително. Ще оправим прокуратурата. Пътиум ще изпълним предписанията на Венецианската комисия. И всичко ще се оправи. Ще се оправи ли наистина? Конституцията ли е виновна за нещата, които не харесваме в държавата си? Преди да я сменим обаче, какво всъщност представлява Конституцията? На пръв поглед закон. Ето и. Истината обаче е, че е много повече от закон. Тя е тази много малка, много просто написана книжка, която обаче задава целия облик на държавата. Конституцията урежда две неща. Основните права на човека и взаимодействието между висшите държавни органи. Толкова. Правата ни и правилата за институциите. Така и в другите държави. Първите конституции са предхождани от харти за правата. Защо? Защото хората най-напред са се борили за правата си. Борили са се чрез революции, протести и манифести. Борили са се срещу онези, които са имали власт и са издевателствали на тях. Борили са се за себе си и за тези около тях. Смисълът на Конституцията, нейната функция е именно тази. Да ограничава властта, като я разделя. Оттам произлиза и прословутото разделение на власт. За най-старата конституция в света се счита американската. Приета е 1787 година. При приемането си има едва 7 члена. Някои от които толкова мъчно написани, че са трудни за разбиране и днес. Ето параграф 1 от такъв член. Може да го прочетете. Американската конституция вече е на 234 години. Но американците никога не са и помислили да я сменят. За близо двата века, в които съществува, има над 20 000 предложения за промяната й. Поправките й са едва 27. С една от тях се промени този член. Първата поправка гарантира свободата на словото. Петата гарантира правото ви да мълчите пред съд. Всички сте ги чували, нали, от филмите. Малките деца в Америка разиграват сценки от приемането на Конституцията. Всеки американец се гордее с нея, въпреки че, повярвайте ми, малцина се я чели. Защо обаче се гордеят? Защо се разиграват подобни сценки? Защото демокрацията и овластяването ни с права е процес. За жалост не се събуждаш един ден просто свободен. Демокрацията се възпитава. Можете ли да ми кажете един от бащите учредители на американската конституция? Дигнете ръка. Сещате ли се? Сещате ли се за някои от тези? Да. А можете ли да ми кажете един от бащите учредители на Търновската конституция? Дигнете ръка. Ето някой. Имат ли значение? Имат. Защото защитата на конституцията и на правата ни минава през историята. В днешно време толкова много сме свикнали с правата си и да ги приемаме за даденост, че самата идея, че трябва да се борим за тях ежедневно и да ги отстояваме, а не да бъдем жертва на силните на деня и на обстоятелствата, ни обезверява и сме готови с лека ръка да захвърлим всичко постигнато от онези преди нас и да дадем рестарт. Оставете ги американците. Как е в Европа? През 1789 година Великата френска революция ражда Декларацията за правата на човека и граждан.
Две години по-късно се появява и първата европейска конституция, френската. След нея следват 16 конституции. Една от френските конституции просъществува едва 21 дни. Един френски вид от това време казва следното. Един парижанин влезнал в книжарница и поискал да си купи конституция. Книжарят го погледнал надменно и му казал: съжалявам, не продаваме периодична литература. Но конституцията на сега действащата френска Пета република от 1958 година в своя преамбюл, уводната част на конституцията, казва следното. По отношение на основните права се прилага същата онази декларация от 1789 година. Същата онази декларация е действащо право и се прилага във Франция и до днес. Тя е жива. Какво се случва в Германия? Там няма конституция, има основен закон. Приет е 1949 година. 40 години двете Германии са разделени. Но след падането на Берлинската стена, германците дори и не помислят да променят основния си закон и да приемат конституция. Съгласяват се източна да се присъедини към западна и основния закон да се прилага и за двете. Успешните конституции на утвърдените демокрации са стабилни и устойчиви във времето. Това тяхно качество е най-важно именно в турбулентните времена, в които къщата, в която всички ние заедно живеем, се клати под напора на земетресения и бури. И ако си представим държавата като къща, нейните здрави основи са именно правата и принципите, закрепени в Конституцията. Нагоре са стените и кодексите, стените и стълбите, на отделните кодекси и закони. До последната керемида, която е наредба или заповед на някой административен орган. В нашата къща в момента има множество счупени прозорци. А теорията на счупения прозорец, това е една социална теория, гласи следното. Ако имаме една къща, перфектна, боядисана, измазана, но не охраняема, никой няма да посмее да влезе в нея и да я вандализира. Но ако имаме дори един счупен прозорец, за отрицателно време цялата къща би била изтърбушена. Нещо такова се случва в България. Защо аз да спазвам законите, когато никой не ги спазва? Защо аз да не се възползвам от системата, когато всички се възползват? Конституцията и нейната функция е именно това. Да държи здрави основите на къщата. Но не тя е виновна за това, че къщата не е перфектна. Тя ни гарантира, че на това място ще има къща, че ние ще имаме дом, а няма някой да си построи грозен небостъргач, за да си обслужва частния интерес. В България системата е сменяна вече. 4 пъти. Първият път сме си построили княжески дворец, който е добил пълния си блясък в царски дворец. С конституцията от 1947 година сме го бутнали и сме си построили партиен дом, който е добил пък своя пълен социалистически блясък с конституцията от 1971 година. И стигаме до днес. Нашата нова демократична къща. Вместо да я събаряме, ние трябва да я надградим. Едно по едно да поправим счупеното, да сменим счупените прозорци до най-малкия детайл, до последната керамида. Разбира се, Конституцията не е свещена крава. Тя може, а понякога и трябва да се променя. Въпросът е как? И отговорът е само един. Прецизно. Затова и дойдох днес тук при вас. Конституцията трябва да се променя единствено и само с изключително прецизни промени. И при необходимост. Тя е само една. Нямаме друга. В
Всякакви промени в Конституцията са необходими да бъдат прецизни, защото всяка дума в Конституцията тежи изключително много. В нея е записано, че България е социална и правова държава. За думата социална обаче стои цялата социална система на страната. Всяка дума в Конституцията тежи изключително много. Нещо толкова важно като Конституцията трябва да се пази, цени и използва внимателно. Конституцията, а и правото изобщо, са един инструмент. Така както скалпелът е инструмент в ръцете на хирурга. И ако хирургът ви каже, че скалпелът му е виновен и му трябва кухненски нож да ви оперира, не бързайте. Не сменяйте скалпела за сатъра. Уверете се, че пред вас седи хирург, а не някой касапин. Защото Конституцията наистина може да ни предпази истински. Така, например, всички знаете за онзи хотел на плажа, който не бил хотел, а бил подпорна стена. Да, но Конституцията казва: крайбрежната плажна ивица, републиканските пътища, водите, реките, горите са изключителна държавна собственост. И само въз основа на това, един такъв частен строеж на морето противоречи на повелите на Конституцията. Вижте колко е просто. Защото Конституцията ни е дала много, а това, което не е, може да се извлече от нея. Стига да е справедливо. Конституцията ни е задала основата, фундамента. Ние вече знаем кои сме и откъде идваме. Няма нужда отново и отново да си задаваме тези въпроси. Знаем и на къде отиваме. Но както Конституцията, така и демокрацията не ни обещават светло и красиво бъдеще. Не ни обещават, че ще бъдат избрани да ни управляват най-умните, най-подготвените, най-добрите. Но Конституцията ни дава тази възможност. Дава ни правото, искаме ли, да изберем най-добрия, най-подготвения, най-компетентния и най-добронамерения хирург, който да ни спаси живота. Животът на нашата малка България. А тя има нужда от спасяване. Точно днес моят малък син Матей навършва 4 месеца. Раждането на едно дете те кара много сериозно да се замислиш. В какъв свят го довеждаш? В каква държава го раждаш? Този избор стои пред много от нас тук. Може би пред всяко българско семейство. Дали да си роди децата в България или да се потърси по-добро бъдеще в чужбина. Ние избрахме да го родим тук. Независимо какъв е вашия избор, България принадлежи на всички български деца, независимо къде са. Ние им я оставяме, дори и да са германски, американски, новозеландски граждани. Те винаги ще са свързани с България. И е наш дълг безобразията, в които всички ние живеем, да останат в миналото. Да им оставим една България по-добра, отколкото я намерихме ние. Защото всички ние живеем в миналото, на бъдещето, на нашите деца. Надявам се, когато те пораснат, да знаят, че са свободни. Че имат право да се трудят, да говорят свободно и да не допускат никога никаква цензура. Защото тези техни права са им дадени от Конституцията. Пожелавам си, когато Матей навърши 30 години, Конституцията да навърши 60. Защото всеки трябва да отстоява ценностите на собственото си поколение. Нашите и на това на децата ни са ценностите на Конституцията от 1991 година. Ще я бъде ли или няма да я бъде тази Конституция? Аз избирам и много се надявам да я бъде. Но как е възможно? Следващия път,
когато дойда при вас и ви кажа: ето я Конституцията, хайде да я сменим. Ми кажете: чакай малко бе, чакай. Това, което предлагаш, достатъчно прецизно ли е? Предложената нова промяна необходима ли е? Какво се е променило фундаментално в обществото? Имаме ли нужда от нова къща? Минаваме ли от пазар, от планова в пазарна икономика или обратно? Минаваме ли от социализъм в демокрация? Това ли искаме да променим? Запитайте се, защо американците никога не са си сменили конституцията? Защо германците, въпреки че са били разделени идеологически, икономически, политически, физически, не са приели нова конституция? Моля ви, задайте си тези въпроси. И сега, когато се приберете и отново си отворите джантите и отново погледнете конституцията, имате избор. Можете да оставите на някоя лавица заедно с другите подаръци. А можете и да си отворите и да прочетете 10 члена от нея. Можете да я дадете на децата си. И ако изберете да го направите, моля ви, прочетете им преамбюла. Моля ви, кажете им, че го е редактирал Валери Петров. Искал е текстът му да звучи истински, разбираемо и човешки, за да достигне до сърцата на хората. Отворете повелите на Конституцията за сърцата им. Научете ги, че имат права, но че имат и задължения. Че да си свободен и да си гражданин е не просто право, а привилегия. Че някой се е борил, за да я имат. И следващия път, когато има избори, гласувайте. Не си казвайте, че нищо не зависи от вас. Всичко зависи от вас. Всичко зависи от нас. Благодаря ви.